клири Сербер, получи от Момчил Цветанов. Изтласкан обаче извън пределите на наказателното поле Сербер. Барбоса към Момчил Цветанов. Добро подаване, изстрел и това е гол. Дали топката премина обаче гол линията, няма сигнал. Малко прибързано бе това от моя страна, но все пак Красен Георгиев посочи центъра на терена. Прекрасно развито нападение от Боте Враца след голямата грешка на Илия Юрукова в центъра. Добро подаване на Момчил Цветанов и да, в действителност топката, след като се удари в напрешната града, а и след това в страничната. Премина голлинята с целия си обем. Радост за врачани. 1-0 за Ботев.